Волейболният ЦСКА загуби от националния отбор на Алжир с 1-3 гейма в контролна среща, играна в София. Венцислав Георгиев беше най-резултатен за червените с 17 точки, а Станислав Петков допринесе с 16 точки за домакините. ЦСКА започна първенството с победа над отбора на Тетевен Воли с 3-0 гейма, а приятелската среща с Алжир бе част от подготовката на армейците за предстоящия матч от вътрешното първенство с отбора на Добруджа. Двубоят е в събота на 14 октомври от 18 часа в град Добрич.